хора, аз съм Рая. Аз съм Иван. И в днешното видео ще говорим за първото ни клипче. Това е нашето първо клипче. Иване, кажи за какво ще качваш в твоя канал. Ами аз Нашия канал, да? Защото ще се казва приятели. Да, ще качаме анбоксинг, факти за различни държави, ще правим слаймове. Значи хора, днеска това не е първото видео, но следващото видео ще направим слайм, ще анбоксваме някакви неща и ще бъде много интересно. Затова ни последвайте. Добре, първо ще започнем с един слайм, ще направим. След това с анбоксинг и всякакви други неща. Ще качаме различни факти, ще ходим на... Ще качваме скетчове. Нашия оператор тук. Не искам да си показвам лицето. Добре, нашия оператор ще ги качва през една малка камера, ще ги монтирате и така. Докато те са ми на гости двамата, ще качиме няколко 5-6 видеа, те после ще си снимат скетчове, когато пак се видиме и някакви такива неща. И да. Това беше един от ефектите. Добре, Ивана, искаш ли нещо друго да попълниш? Ами, мисля да ходим на различни места. На различни дестинации. Може да правим ревю на различни предмети. Вече да монтираме видеята, защото да се Предишния канал, предишния ни видеоклип и на Иван Рая. канала, ние малко изтрихме видеята, но сега ще започне чисто нова ера на интересните видеа. Ще се качат супер интересни, яки, позитивни видеа. Нали, Иван? Да. Той е малко емоционален, защото ми изтрих видеята, ама да. Но нищо. Не съм ги изтрила, да. Добре. Това ли искаш ли нещо друго да попълниш? Ми също ще се разхождаме и ще ви показвам различни интересни места, на които ходим. Да, това е наистина много интересно. И бързо се абонирайте за канала на Иван, за да не изпускате интересните неща. Чао! Чао! Кажи операторът чао. Довиждане, приятели!